Здравейте, аз съм Бота 96, това е Elon Gamer Pro. Да, това съм аз. Ще цъкаме FIFA. Така, и започваме. Днес сме с Manchester United срещу Челси. Чай да сложим някакви дупите, приятел Маразда и пускаме така. Днес ще ви покажем малко от съвършената бокса. Това съм аз, чакай! Пак ще правиш зад мен. Чакай да ми я вземе този блок. Малко ръчета, трикчета, работи, глупости. Не го можеш това. И това беше това Браво! гол. Перфе беше. Айде, почваме, подай. Аз искам. Той ще ми върне ли? Дали ще ми върне? Той пода! И той уча за врата. Тъм върта. Три видеота до сега се провалиха, понеже имаше звук. И сега вече го има звук. Не знам. Ще гръдна компа. Не, няма що те на баща ми, карай. Айде, не му да ще подам. Тук кабра. Аз някак я странно се търкалям тук. Но не виж какъв точен пас. А? Не. Сега е по-силно трябваше. Дали ще има гол? Дали ще вкарат? И това означава не. Аз съм горе, то дали ще ми кладе точно. Подадахме. Земя е Бог! Манчестър Юнайтед не може да играе. Точно пък пропусна топата. Това маняци. Путо да дам. Ооо, оранжев картон. Сега беше жълт. Това Подай. не, за паник кил свържи. Не, че са пъни киоса. Дай да той някакъв смисъл се стресна. Невярно. Не. Ще бутам. Няма да кажеш. Важен е опит. Дръж. Отбавата. Да. И на хард ли играм, на кой играм, кои 4 гола има за годината. Това клип, дето вкарахме 4 гола, той вкара 4 гола да първи път живота си. Той вкара два. Няма да бъде качен, понеже Подай! проблеми с звука. Как ти подам, като си засада човек и та пада? Пусти малко, бе. Хайде, бе! Аз натискам паспо. Дай, как стана ти? Нящо. Да, обясниш. Дай му жега. Нящо, що пак. Карай, бе! Трудно те, че ще не му дадеш жега. И това може да е, приказва, прекрасна глава. Ама ти куча на този тъп фенилис. Е кривичак, не го винейте. Родил се е кривоглав. Айде, дуспа. Аз ще я бия. Червен картон. И аз ще я бия. Не ще бъде. Тома. Това даже май не е дуспа. Ха! Да го бия, знам как да ги карам. Чай, само ще направиш и така. Да би пълен Бербатов. А така е, Бербатов. Добре. И сега Чайце. се вкарвам. Стига, бе. Знаеш, че. Не, От него сега той трябва да ми поведе. Така ще ми вземеш. да. Спокса. Дай му.
Дай му! Ай, стига да ги спъвай. Аз знам кой да спомня. Тъпа задна мишка. Ето му, пас. Пас, засасам. Аз съвсем не Дай му пазя. тега. Супер, взимаш. Аре, Ой, аре набивам във вратата, бе. то човек коля флегматични изчисти. Центра е. Какво направим? Му бихме езика. Дай му! За малко! Много играе тази фея. Кой идеал Петров? Кой идеал Петров? Кой той? Ето. Намери си жена, лъже. Но се знаеш, че са ударили в теб. Седнала. Да, седнала. На дядо, пръчката. Да се прави кефа. Да се разширява дупката. Да, и делфин. Също като него. Следващия. Седнала внучката. На дядо, пръчката. Да си Оправи цепката, да си я разшири до клипа не се препоръчва за лица под 12 години. Майк, ти вчера стана на 12. Възкам Аз се. съм на 25 януари, бе, улица. Но какво е? Вече са на 13, ама защо съм пе? 0 на 0, за ко тебе? Така не се препоръчва за лица Да, 18 години. Да мързи да махаме псовници. Сега да слагаме пигали. Може да появиш, ама не би. Бися. Аз ти как бися? Добре, дай. Ти. Чай, то даже нямаш засада е. Баба. Нямаше. Но това нямаше. Седно. Жега. Може да правим нещо. Пробвай нещо. Да, малко криво. Малко. Влез му навътре. Какво звуча? Какво звуча? Влез му навътре. Аре, му! Жалко беше почерпания. Аре, дръж. Аз ли че? Земя. Айде пас. Горна, града горе. Але, стоя като града на едно място. Фол. Вай. Само сама си да ми е с клавиатурата. Ти си че е с клавиатура. И пак ни вкара. Какво да направя? Давай са. Жега, бате. Какво пък беше това? Избирай ми. Да. Се задай избивания.
Защо? Защо? Че се... Сега трябва... Кръчка. Не! Мафака! Майка ти пидорас! Мало да. Сега ще щупя мало да. Сме на Изи. На кого? На Изи. Не знам. Не сме на Изи, бе. Много иш хората, на Семи Про сме. Какво? Айде, валим баш сме на Семи Про. Какво правим на това, е? Аре, боц. Фал! Бавно развиеш ли се? Искам фал! Искам боца. Ами тогава подай, защото аз съм по боците. Подай за боца! Сега ще подам, се аз. изтреля. Дай му го! Дай му! Аре! А ти на опречката е! Фал! Какъв фал е? Не е преиграно. Подай ме! Молята, молята! Подай ми! Не, тук ми беше към тебе, бе. Без камера, своя сцена. Видя ли? Какъв пас си дал, ма? Да, направо перфи. Как на то ще пуснеш жоня? Това беше ти, бе! Не знам. Аз ще говоря с играча. Един вид се говори сам Каля. Какво е, аз говоря с моторче. Айде, бегай, беги, беги, беги. Дай му пръст! Какво правиш? Пак става. Аз я избих. Не знам, става. Само да не се отнася плей. Може да се задействаш по-бързо. Ти може да ми спориш. Аз спомням, защото знам как да спомням чисто. Аз пък не знам. Моля го спана, моля да много ме изнервя. Ето какво ли го френе. Горе. Сега, ако не го вкараш, ще ти чупа главата. Браво! Аз карах още един гол, който ще ни е първи и последен за този матч. Какво е? Сигурно. Сигурно ще играем не до спин. О, Продължения. Сбербатов! Продължения. Не, души. Не, не пускам продължения. Продължение е най-смисъл истинския вариант. Вземе така е. И той изкара. И тя наша. Аз хвърнам. И той подава. И той подава нагоре. И той пак вкарва! Това машина! И някакъв... Ти си вкарал, аз се радвам. Вижте ме откъде се въртя в кръгче. И защо ти? Защото двамата може се радваме някой как вкарай. Ръни. Две на едно е. 2-1 аз ти вкарах втори гол. Да няма минута. Как? Какво гаден делфин? Ами, гаден делфин. Аз съм Coral Mine. Гледай ми рекламата. Виж ма реклама на Coral Mine. Подай! Дай. Дай му! Най-накрая аз да вкарам един гол. Направи един бот. И аз как се движа? 90-та минута е много бързо ги обърнахме. Днес караме футбол да играем класика. Тайм там и после доспи. Ай, не доспи да играем. Слеш ли? Добре. Ай. Значи, драги зрители, това... Ще бъдат автоголове. Да, това ще е победа за нас, ама... В смисъл... Вижте. Само взем топката, обаче трябва бързо да го направим. И трябва да го направим 3 пъти. Дай му! Аз ще го да вкарам. Виж го. О, Давай. защо? Бързо!
Какво? Аз ли съм? Дай! Натам. Ай, чекай! Насочих! Браво! Насочих! Очевидно. Просто... Добре, както и да е, този голям бот, абонирайте се и чао, айде.